Ogni domanda 30, lo pedropeschi e se usi in NATO. Tu vai sbosso di zeruschi te interessi na Balkani te in casa, ošta general Kiro. Успокояването на обстановката в Македония предполага развитие на тази държава на нашите западни съседи в евроатлантическа посока и това е със заявените намерения на бъдещия премиер Зоран Заев. В този смисъл тези намерения по никакъв начин не съвпадат нито с интересите на Белград, нито с интересите на Москва. Аз мисля, че и новото правителство на Македония, независимо от заявената ориентация за членство в НАТО и Европейския съюз, също ще продължи да поддържа тесни връзки и контакти с Белград. Обстоятелството, че самият Зоран Заев не придаде голямо значение, поне външно, на присъствието на Горан Живалевич в Македонския парламент, е показателно в това отношение. Не трябва да си правим илюзия, че и новото правителство ще бъде антисръбски или антируски настроено. Не. Но то ще се опита да балансира между интересите на подкрепящия го албански фактор и интересите на голямата част от самото македонско население. Генерал.